before E99 had been effectively mass-produced and implemented in everything from microwaves and vehicles to weapons more powerful than America's atomic bomb. Без кашушки? Не сильно умен, а? What the? Това го нямаше в путването. Мярди. Влизай вътре. Ей, влизай. Влизай, ще шляпам. Влизай. Влизай се. Не! Че, не! Може ли да помислим за това? Не съм убеден, че... Това... Добра идея! Здравейте, фенове на Еска Кланти, аз съм Спитвай Релпи или Валентин. Избираш ли в следващия епизод на Singularity? Full Health. Max Health пак. Яко. Не се спомням много какво се случваше тук. Бяхме попаднали в една пещера с някакви паяци. Която не беше хич приятна. Мента ги пукам. Уш. Не знам дали трябва въобще да ги унищожавам. Много добре виждам, че тук се случват някакви ужаси. Така. Шкафу. Не мога горе да ги стигна. Така че... Нямам представа какво съм се забъркал. Ауч! А, ще умра тука! Не, wait! А, тука имаше... Аз ли се бъркам нещо? Къде ми отиде аптечката? Що не мога да отворя това? Нещо са бъгна тук. Добре. Мисля, че сме готови да продължаваме нататък. Да си пукна тия тъпи яйца тук. Не знам точно какво се случва. Ау! Защо идват зад мен? Тези ги пукнах. Ау!
Ау! Ау! Така, както казах, бяха леко болен предната седмица, затова не правих клип. Still lives. After all this time. It! It! Не знам. Някаква времева аномалия ще трябва да Кво ще кажа за ние? Стига, верно ли? Трябва да се огледам зад мен постоянно. За паяндурници. И така, still smell you. No, don't smell me. Тъжно за Кричера. Така. Идеално. Да видим сега какво ще направим тук. Трябва да ги махна тия това. Сус, къш! Някаква крава ми мучи тук. Кова е тази люс? А! Крак! Или ръка? Кво беше това? Ау! Стама! Ау! Добре, тук съм в безопасност. Уш. Тя позликувам. Всеки път, като си пусни пипалото, ма нараня. Не знам дали въобще мога да го избегна това. Защото това има различна текстура или осветяване от другото. А, Хана Барбара ефекта. Това е... Да ви чудовище... А! Нали аз трябва да го бия? А!
Рип. Лесно ти на тия, бе, ти си така на безопасност, аз тук трябва да се занимавам с някакви тъпи чудовища. Въща с тим се разминах. На кола съм. Взех и малко weapon upgrade, ще мога да апгрейд на пистолета. Капа. Ага. Трябва да използвам нещо. За да мина. Той ще трябва да скоча от тук. Мисля, че трябва да използвам взимането на предмети и другите глупости. Терво. Gordon Freeman saved my life. Така. А, мога да съживя това. Съживя. Да възстановя. Да. Добро чакане, брат. Окей, да. Да ви остане на друго място. Вариант е. Note. This is the journal of Pavel Fedorov. Доктор Коркин. На Коркова тапа ли са го кръстили? Just requested one of my junior engineers aid him with an experiment in the weapon lab. I sent Grigori Nikolsky. He is a very energetic young man. Коркин said he wouldn't need Grigori for more than 2 or 3 days. That's good, because we are close to finishing construction of the bridge and I need him back as soon as possible. Това беше такова useless info, дето не знам просто. Биоформула. Hero upgrade. You have discovered stamina. Increase your spirit. Sprint duration. Okay. Seems good. It's actually pretty good. Звучи като добър апгрейд. Още на биоформула има тук. You've discovered medic. Increase health pack effectiveness. Okay. We need to talk. Time is of the essence, Captain. Damage
Chef's noose draws tight. He could capture you very soon. Take that ray. It leads to the docks. Once there, you will recover the E99 bomb. With it, we can correct the timeline. Careful. You discovered a scientist. Sometimes gain double from a single tech pickup. Fuck, ще трябва да го взема това. The way is blocked, but if you take this ladder down, you should be able to fix the crane. Then I can get you to the other side. Damn it, Chef knows your heat. Move quickly and fix that crane so I can get you to the other side. No, but first... You can fix the crane by taking this ladder. А така. Какво ще трябва? Sometimes gain double. Yeah. My single tech pickup. I need this of utmost essence. Нали трябва да взема колко съм повече tech pickup. TMD perk. Impulse increase, deadlock increase, deadlock duration and size. Нямам пари, брат. Hero perk. Cost 500. Increase your maximum TMD energy, increase maximum health. Increase your sprint duration, increase health. Weapon upgrade. Dammit! Нямам много пари. Съм следващия път. Press F to activate the ping function. The revealed... Oh my gosh! Ми дали възможност да прочита какво значи това. Нещо ще видя като направя видеото. Well. Goodbye. Чао, професор. Професор. Надолу. Това е объркващо тук контролите. Няма, не стреляй! Казах ти да не стреляш. Найс снайпер, бра! Ще го фиксна. Фикс да крием. Не съм много убеден. Как? Ауч. Ясно, но нали трябва да стигна от този тъп кран, където и да се намира. Тръся кран. Че? Ага. I get it! Така. Well done! I'll bring the crane over! Ау! Ау! Къде този кран, викаш? Ау. Ще да го... Тук ли ще го мъкне? Ау. Ааа. Атакувай! Къде сте дед мата код? А, тяхто. Що спока глата? Някак друг да иска да му убива. Така си и мислих. Малко ми свърша амуниците на този снайпер, но... Може ако бях си го апгрейднал.
Скайпшот. Спайкшот. E99 charged railgun that fires an explosive spike. Each shot requires a brief delay to fully charge rail. О, нещо като railgun. А, това е. Видаме. Много ефективно. Ау! Къде ме? Окей, това е, това е неефективно, колкото си го мислих. Фърми на някакъв граната, но дали му оцелиха. Явно сме оцелили. Вия, са да мърдаш! Press Shift to Temporal Dilation. Objective complete! Nope. Влезем в Валкирията. Вече няма да снайперирам повече тук работи, но се знае. Тук пък има тясен коридор. Чай да видите на мънка, може да има нещо. Уелп! Или имаш нещо за зелене, вече няма го взема. Но съвсем... Къде е това нещо, бе? Около мен не го виждам. Тим ти е blueprint. Search and destroy. Gain more ammo from enemy and loot drops. Право ме обърква тук. Къде си, бро? The darkness! Сете. Press and hold it to pull an out of space object. Ача! Готово.
The best. The best! Така. Чай, какво? Моля да взема още един. О май гай, ще е Infinite Crit. А, не. Букам коста тук. Добре, но за какво ми е това? С хубаво го взех, но за какво ми е? Демет! Иска да го взема това с мен. Така. Не мога да прекарам през дупката. Голяма мъка. Голяма мъка. Взежда като място за битка. I don't like it. Because it makes no sense, Mikhail. You're putting these people at risk for no reason. And all you're doing is waiting for death. But it's too dangerous out there. Listen to me. The sewers will take us to the train yard. From there we can take an engine to the docks and escape. What? Comrade? Press and hold it charged a deadlock. Nice face, bro. Защо се е сменил ръката да... Сигурно така, няма сега правил някакво уръжие. Сигурно това ги е избило хората тук. Предполагам. Друго не мога да се обясня. Са ме свърли тук азот. Блокад на азот се пише. Да мога го забавя уж. 35-та година сме и. Само ги менкам там. Много така добре. Беше... Заключи ли са празен локър тук? This is the Journal of Pavel Fedorov. I feel growing concerned for Grigori. I haven't heard from him in 4 days now. He told me he was going to help test out an exciting new form of transportation. I hope that young Fu hasn't volunteered for something dangerous. Да... Ами... Да... Poor guy. Нещо са криза за стълбите. Аха. Знаех си. What? На не още едно от тези телепортиращи чудовища. Дето ма дразнят. Много се чува. Everyone. Everyone. Me,
Доста графично. Още е, че трябва да избия още едно от най-отия. Уелп! Хай! Съп! Грязваме пламтят и гърдите. Може да умра тук, защото съм на фул, на пълни хелт. Ако съм тихо. Мога да го изненадам в гръб. Шш, тихо. Здрасти, приятел. Шш. Оми, бенат! What? Защо пък? Вчера на къде трябва ходя? Excuse me? Трябва ходя нагоре, е? Няма никакъв сенс. Няма никакъв смисъл. Но трябва твърда тази врата. И! Така. Good to go. Ако не се доближава, имам варел. Добре, всичко излежда наред. Чао. Аз всъщност тук се върнах. Оу. Към сега, тук ще е маняшкото. Не. Тук съм бил. Страя ли да се връщам за нещо? А то спакам кафе тук. Никакъв. Добре. Как да отида сега от тази страна? Това е истината. Може би трябва да зрея буре. Да го разчистя. Да пробваме, а? Не. А, искам вътре! Може би от... Това е решението? О. Дай да се зареждам! Може би мога да използвам тая пулс технология. Ноп. Nope. Как да отида до weapon upgrade-а? А, може да скоча от тук. Не мога ли да... Ай, чай, мога да го взривя от тук. О, genius! Макс. Добре, момент. Така. Да им го казват в архивите. I tried talking Piotr into coming with us one last time. But to no end. He can be very stubborn once his mind is made up. My group left this morning with half of the food and ammunition. So far we haven't had any problems. Maybe we'll get lucky and make it all the way to the dock safely. Mikhail! Mikhail! Come quickly! Май няма да се толкова safety. Да видим костатка в грейда. Окей. Трябва да направя супер якия центурион. Така, клип апгрейд. Increase ammunition capacity или reduce reload time. Очевидно тук ще използвам клип апгрейда. Reload time-а не ми трябва, може въобще даже да не го апгрейдвам. Има над спринтинг. Звучи ми като waste на амуниции. Така че забравя. Damage.
повече денеж по ним прави от шотгъна, капа. Спайк шота не го разбрах какво му е лойката. Така. Мисля да апгрейдна... шотгъна. Може би. Или да карам на валкирията. Нито дваната не съм пошъл. Снайпер е добре. В смисъл с дюндър пак ги убивам, ако се еднакво не трябва да събия също нещо, което поема два удара от снайпер. Не. Просто е дали да си гредна валкирията или да гредна вълка. Готово. Кайден чип. Пистолета ми е супер бос пистолет. Демидж... само че не трябва да го ползвам. Да дали демиджа наистина е толкова бос, колкото си мисля. Което ма смея. О, изгубил си главата. И това не мога да... какъв е смисъл, нали, да ги устарявам и да ги възновявам тия? Смисъл, сигурно в лорето има смисъл, защото все пак това са записи от 50 години, преди 50 години или нещо такова. Репа, Алекси. Keep moving. We shouldn't be far apart now. Добре. Move slowly. The creatures are blind. React. Е, не само. Добре, аз бях стрелял пистолет в следващия път. Дожди, в следващия път. Стана този. Разгонен ли? Като някой е разгонен, от който са въргали. Спри тук. Лис. Магаш. О, магаш. Защо точно трябва да спре тук? Ще да заклещи тук жена. Pick up auto cannon. No. Auto cannon. Heavy cannon that uses an automatic load system. Coupled with a high capacity 100 round clip. Unmatched rate of fire for extended combat engagement.
Yeah, I'm tired of the whole.